поръчка за град Плевен. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бонус турбичка и пръстенче. Бонус турбичка и невероятна дрибна. О, страхотното коле с пеперутките. Еха, колие. Не пада. Бонус турбичка. Вау. Вау, двойно колие. Вижте. Бонус турбичка от нас. Еха, още една такава, която може да е и като гривна за кръче и на ръката няколко пъти да се увие. Нашите опаковки винаги са класни. Този път избираме в дама черно и червено за една много стилна дама. Тук добавяме и към поръчката един подарък изненада. Всичко хартията е нова и започваме да ги нареждаме. Този път ваучер за отстъпка няма да добавя, ще добавя картичка Thank you и инструкции за грижа на бижутата. Защо не добавям ваучер? Защото дамата пожела да го подари на нейна приятелка отстъпката и ще бъде изпратен електронно до приятелката й. Ако искаш да зарадваш любим човек с прекрасни бижута, поръчи налично.